Джева, при мен сега е професор Георги Рачев. Здравейте! Преди да погледам към прогнозата, ще се вакцинирате ли? Да, в момента, в който всички останали хора, които са на предна линия, включително и журналистите, да. Лекари, учители, особено учителите, те много се страхуват, защото дечицата знаем, че са приносители, а повечето от нашите учители влизат в една така деликатна възраст, която е много чувствителна. Веднага, това са полицаи, всички хора, които работят с хора, това е държавната администрация, където се вижда човек с човек и където вероятността за заразяване е по-голяма, включително и ние в университета. Оптимист ли сте, че ще овладеем заразата с тази ваксина? Ето професор Мурджева каза, около 60% от обществото, населението трябва да се вакцинира, за да има наистина реален ефект, който и ние да видим. Ами на първо място трябва да бъдат вакцинирани по-възрастните хора, които са най-изложени на тази опасност. Но това са, примерно за България, някъде поне 3 милиона души, ако изключим младите хора, тези, които са под 15 години, при които заболеваемостта е практически нулева. С тези темпове, с които вървиме, и прогнозите са септември, октомври, рязко трябва да се увеличи и да се разреши втори, трети вид ваксина, да може да участват, за да може хората наистина да избират. Защото само това е спасението. Другото няма какво да говорим. Отиваме към лятото. Все пак лятото заболеваемостта беше по-ниска. За първи път прочетох статия, която говори за разпространението на коронавируса в естествени условия, навън, на полето, на пистата за ски и така нататък. И хората просто доказаха, поне в своето изследване, поне това, че вероятността за заразяване навън е по-малка и то почти нищожна. Личният контакт, както казва и Чорбанов, интимният контакт, ядене, пиене, веселба, прегръдки, това е спусък и механизма, чрез който става заразяване. Хората имат нужда и от информация, дано да я получат за всяка една от ваксините, за да бъдат и спокойни и да се убедят не само от лекарите, които се превръщат и в телевизионни звезди, за да убеждават, че ваксината е безопасна и единственото спасение, но и така да сами да се запознаят с информацията около ваксините. Отиваме към вашата така сфера на работа, конкретно. Времето, което безумно много ни изненада. Снова ще един силен вятър. Има паднали дървета в столицата. Отделно обаче тези високи температури, 18 градуса видяхме в прогнозата на Ники Василковски. Сега си говорихме с Ники Василковски, че практически то не е топло, то е горещо. Направо е горещо. И като сравняваме с Велик ден, на Велик ден обикновено България е по-студено, отколкото тези дни до Нова година. Температури 15, 16, 18 градуса, особено тези части на планините, включително и София, които са на подножията на планините, които са северно разположени, те са чувствителни и са с температури. Днеска и утре ще достигнат до 18 градуса. Аномалии ли са това? Какво е? Ами не е и нещо изключително, защото ето тук е България. Ето тук е България, точно пред този студен фронт. Това е днеска на обед. Нищо, че е студен фронт, той съществено няма да промени нещата. Синоптичната прогноза на Ники е просто перфектна. Става едно размиване, защото имаме на северо-исток от нас едно високо атмосферно налягане. Атлантика бълва непрекъснато влажен и топъл въздух. Над Италия валя. И ще продължи да вали. Там имаме и сериозни проблеми. Западните Балкани. Много дъжд идва до България и изчезва и се размива. Затова и с Ники Василковска обещахме сняг на Коледа. И то много сняг. Но снега падна западно от България и този студен въздух, който евентуално на Нова година, точно на 31 срещу 1, ще нахлуе по абсолютно същия начин, както е сега в момента, ще доведе и до понижение на температурите, не може да стигне до България. Иначе прогнозата за декември месец се оцелихме. Топло, ама не познахме. Чак пък толкова топло. Чак пък толкова не сме очаквали. Да, познахме влажно и дъждовно. Дама, стана така, но пък ужасно много на места. Валежите са два пъти над нормата, което спомогна да
попълниме баланса на няколкото чувствителни язовира. Усмихвам се, невинни сте, познали сте повечето така от нещата, които се случват толкова, в метеорологичен план. Това е теория на хаоса, не може да познаеш. Това е все едно да познаеш настроението на една жена утре. Това е абсолютно невъзможно. Много сте прав тук. Абсолютно даже утре е много дълъг период от време. Би... Първи. Това е София. Как посрещаме нова година? Ето е нова година. София днеска, дори малко колегите от Метеоблу и утре ще бъде по-топличко, дори в студена София 13 градуса. В западните, в източните на България и много по-високи. Ще нахлуе точно този студен въздух в четвъртък. Той няма да понижи съществено температурите с няколко градуса. Искам да обърна внимание. Погледнете, чак до Иванов ден, до Йорданов ден, до Иванов ден, температурите са високи. А сме почти средата на зимата. Минималните температури в София остават положителни. И не само в София, практически в цяла България ние нямаме минимални температури под 0 градуса, което е рядко срещано за нашия тип климат. Сняг, преспи, за скиорите, добри новини. Скиорите можем малко ли нещо ни да се сърдят, прави се. Има не толкова добри условия за ски, макар че се движиме в средностатистическите норми, но снега е малко по-малко. А това пък е Пловдив. Исках да покажа, че между Пловдив и София при това нахлуване, да, не този южен вятър, няма съществена разлика. Малко е по-топло, защото Пловдив си е Пловдив, няма какво да говоря. И отново високи температури. Малко преди Йорданов ден, на 4 и 5, се очаква едно по-съществено нахлуване, но пак топло, топло, топло. Това е. Горещини, такава беше пролет. Да, такава е и прогнозата. Това е за януари месец прогнозата на НОА, на американците. Нарочно давам тяхната карта, защото тя е по-информативна за зрителите. Да. Европейският център за средносрочни прогнози отново дава същото. Ето топло, ето е България, Черно море, ето тук е България, топло с температури 2 и повече градуса. До кога така? Ами до следващата карта, която ще покаже, че май няма спиране. Това е януари месец, топъл и дъждовен. Ето е България, отново е тук България, отново в зелено, над нормални валежи, което е абсолютно перфектно и необходимо в днешно време, особено в източна България, тъй като язовир Камчия, по данни от 23-ти, днеска ще излезат новите данни, трябва да има над 40 милиона кубически метра вода, която при 6 милиона консумация на месец ще стигнат за 7 месеца. А сега те първа ще вали и през пролетта ще вали, така че по всяка вероятност няма да има режим за Бургас, защото Варна се справя. Тя има възможности от другаде да черпи, но Бургас е само на Камчия за сега. Успокояваме хората. Предупреждението, опасенията и на екоминистърът за безводие, за режим, който може да бъде активиран в Черноморието. Министър е длъжен това нещо да го направи, защото той е да, отговорен и той трябва. По всяка вероятност, може би ще прескочим опасността. Над 90% е увереността, че Бургас, ако всичко върви нормално и язовира не се точи, освен да отива за водоснабдяване, ще бъде добре. И ето, накрая, понеже попитат до кога. Да. Януари, февруари и март. Дори и първия месец на пролета, март месец, Европа е червена. Топла. Браво. Топла и особено Балканите, тази част югоизточна Европа, топло с над нормални температури 2 градуса, което за един дълъг период, зима, началото на пролета, 2 градуса е много сериозно. Тоест, зимата се очертава да бъде топла, ние казахме, не подобна меха, на минута. Не просто меха, ми направо гореща. Не мека, а топла зима. Да. Много ви благодаря. Чудесна прогноза. На мен ми харесва. Не знам хората, които обичат да карат ски, колко ще ги зарадва тази прогноза. Над 1200 да, метра ще вали сняг. Така че ще положения. Може да се специално портува. Погледнах сутринта. От днес, утре, на височина над 1500 метра са си отрицателни температурите и ще вали сняг. Браво. Значи за тях ще има добри новини. Абсолютно. И радост. За децата по нова година също може да посрещнем 2021 с малко преваляване от сняг. Не, не. Но долу в ниското, от София на по-ниско, само дъжд.
Защо се хванах за нова година? Поглеждаме към онези нови правила да празнуваме този празник, голям празник.